Този петък ви каним на 14 февруари с снимате с нас учебен център Изумими да рисувате ракетен крос под формата на сърце или пък на 17 февруари балони под формата на сърце и още много предложения Заповядайте в учебен център Изумиме, който се намира на улица Хан Крум, номер 30, центъра на София, в който се провежда рисуване и вино. Следете ни за следващите продължения.